6 квадрата, които Славчо Атанасов е продал на баща си, ли са най-големият управленски проблем на града? Аз не мисля, че беше необходима толкова голяма дискусия за тези 6 квадрата, защото ако проблемите на Пловдив са тези 6 квадрата, просто не е необходимо да водим дискусия. Така че ще подмина с усмивка тази тема. Няколко са проблемите в града според Спас Гърневски. Единият е, че 3 години няма управленска програма. Вторият – подмяната на вота. Управлението на града е вредно за това, че бяха доведени в Пловдив на власт комунистите, без да са печелили избори, без да са получили вод, при задния вход на политиката и чрез преврат. В преврата, според Гърневски, са участвали ВМРО и Атака. За това в момента в Пловдив имаме едно типично ляво управление. Затова той перефразира популярна фраза от парламентарните избори. Гласуваш за Славчо, получаваш Константинов. Според тъмносините в Пловдив се подготвя нов ляв проект с участието и на президента Георги Първанов. Ако не е така, Гърневски призова местната власт да се разграничи, като се присъедини към действията на държавата спрямо Панаира. Ако те държат на Пловдив, на града, веднага да се присъединят към иска на Министерство на икономиката за разваляне на тази сделка, държавата и общината да си получат своите имоти, които, пак повтарям, са изключително скъпи и много ценни за града. И тогава бих признал, че има управление, което мисля за интересите на Пловдив.